Намираме се пред имението на семейство Баневи на улица Невена Коконова в столичния квартал Бояна. Тук по-рано в четвъртък около 9:30 влязоха частни съдебни изпълнители. Те описват имуществото на бизнесмена. Причината – дългове за милиони към кредитори. Вижте повече. Всичко започва през 2015 година заради взет заем от 15 000 лева, който е сключен от пълномощник на Николай Банев младши. Кредитът не е бил върнат на време, като така се е задействала клауза за неустойка от 75 000 лева. Като резултат сумата е набъбнала на 100 000 лева. Не мога да ви кажа с точност каква е цялата сума, но е малко над 100 000 лева. Вземането на моят взискател. Освен въпросният дълг по делото срещу фирмата, чийто управител е Банев младши, искове са предявили и редица други кредитори, сред които и държавата, която търси вземане от над 1 милион лева. Иначе по делото има, както ви казах, и други присъединени взискатели в лицето на държавата, която е големия кредитор с над милион. Фирмата, чийто управител е синът на бизнесмена, е регистрирана в офшорна зона. От своя страна адвокатът, който защитава интересите на компанията, към която са предявени исковете, заяви, че влизането в къщата на Баневи е било извършено незаконно, тъй като самият терен, където се намира тя, е на името на съвсем друга фирма, която не е обект на съдебен интерес. Освен това, имало и други нарушения на процедурата. Като се започне от самото влизане, считам, че се касае за влизане в незаконно проникване в чужд имот, тъй като земята, върху която е построена сградата, не е собственост на това дружество длъжник, а самата сграда от няколко години е апортирана в друго дружество. И се стигне до самия край, когато при подписването на протокола за описа не ми беше дадена възможност да направя възражения. Описът, който бе извършен, е бил само на недвижимото имущество на Баневи, а не на луксозните вещи, намиращи се в самото имение. Окончателният доклад за стойността на имота се очаква да излезе на 8 февруари, посочи адвокат Хрусанов. Към момента Николай и Евгения Баневи все още се намират в следствения арест, където са задържани заради обвинения за изпиране на над 1 милиард лева.